малко след 7:10 в първия работен ден за тази седмица. Вие сте с тази сутрин по BTV в християнския ден на семейството. Нека използваме действително посланията, които идват от него. Ще чуете многократно днес да се говори за ценности, за добродетели и за семейството като център на нашия живот. А сега към един контраст в всичко, което ви казвам. Скандален случай от Свиленград. Директорка на детска градина Слънце е в болница с чупена тазобедрена става след нападение от родител. Бащата обаче отрича, че е ударил, а прокуратурата разследва случая. Каква е причината за инцидент и как е пострадалата, ще ни каже Мария Георгиева. Добро утро! Добро утро, Злати, от двора на детска градина Радост в Свиленград. Да, действително, директорката е в Пирогов. Тя е оперирана заради чупена тазобедрена става. Тук до мен е целият персонал на детската градина, който става, всъщност, част от тях стават свидетели на този инцидент. Преди няколко дни родител на дете идва тук, за да се саморазправя според тях. Здравейте, кажете ми как се казвате. Казвам се Златка Иванова и съм главен учител на детска градина Радост. Госпожо Иванова, вие станахте свидетел на тази агресия. Кажете ми какво се случи тук на тази врата. Ами случая има малка предистория. В началото на месеца бяхме обвинени. Детето е първа група. И бяхте обвинени от родителя, че на детето е нанесен побой. Вследствие на което той се е начуркал. Детето е първа група и при всяка адаптация децата претърпяват промени и е нормално, когато сменят колектива, да се начуркат. Но а имало ли е такъв побой на детето? Побой е нямало. Абсолютно съм сигурна, като познавам колежките, които са в групата. Те са толкова... Ако искате, говорите и с родителите, но аз сигурна съм, че такъв побой е нямало. Добре. Родителят обаче идва тук, защото междувременно, две седмици по-късно, той разбира пак от самото дете, че е било инжектирано в деня, в който е било и бито в градината от възпитател. Ами то няма как да е инжектирано в градината, след като в градината не се извършват такива манипулации. След като ние нямаме спринцовки, ние не с какво да го инжектираме, защо да го инжектираме. Колежките казват, че е кротко дете, а то не е идвало на градина от първия случай на 2 ноември. Това инжектиране, твърдението на родителя, че е инжектирано, става на 15 ноември. Какво се случи в деня, в който бащата дойде тук 15 дни, след като заявява, че детето му е било бито инжектирано? Какво се случи? Той идва да търси обяснение. Защо се стигна до тази агресия? Да, идва да търси обяснение с принцовка, при което госпожа Хърсева го посрещна на вратата, за да му обясни, че в градината няма как. Той носеше спринцовка и питаше детето, коя от лелите го е инжектирала. Детето е малко, то се усмихваше, обаче при обяснението на госпожа Хърсева, че в градината такива манипулации не се извършват. Нека да покажем. Инцидентът става на тази врата. Тук, да, бащата е тук, госпожа Хърсева е тук, аз бях неволен свидетел, бях зад тази врата. Вратата е затворена, бащата е от едната страна. Вратата е отворена, защото той застава между вратата и... И какво се случва? И бащата беше клекнал и питаше детето кой го е инжектирал. При което госпожа Хърсева му обясни, че такъв няма как да се е случило в градината. Имаше ли удар от страна на бащата към директора? Да, бащата се изправи и нанесе удар с лявата ръка върху дясната буза на госпожа Хърсева, при което тя падна ето тук и си изчупила тазобедрена става. Благодаря ви. Версията на бащата е важно да чуем в момента. Красимир Вучков, какво ни разказа той за самия инцидент? Тук, чуйте го. Категорично не съм удрял директорката. Нямам причина с нея да се саморазправям. Вратата ми отвори виновничката за побоя. Ако исках да се саморазправям, щях да обърна, считам, справедливия си родителски гняв върху нея. Аз не съм го сторил. Аз исках просто отговори защо е инжектирано детето ми в деня, в който е и бито, в който се е напикало, в който е и заплашвано. Не съм отправил и някакви обидни думи към нея по време на инцидента и след инцидента. И ако съм се саморазправил, щях да избягам. Аз останах на място. Аз сам звънах на 112. Жената ни беше на земята, беше права, след което обаче дойде линейка и изкара през задния вход. Дали може жена на 55 години с чупен таз да е права? Съмнявам се в това нещо. Искрено съжалявам, ако нещо някой съм
обидял с въпросите си, но според мен това беше изценирано. Сега разбирам, че е общинска съветничка, обаче самото цялото това нещо го виждам като опит да се запуши устата на всички институции с цел, че съм ходил да търся справедливост относно един побой на дете, което с нищо не ги е провокирало. Тук, за да подкрепят директорката на детската градина, пристигнаха много учители от други детски градини, както и родители. Тук до нас е и кметът на общината Атанас Карчев, тъй като детската градина е общинска. Добро утро, господин Карчев. Добро утро. Бащата на детето твърди, че понеже директорката е общински съветник, за това едва ли не институциите я прикриват и че той не е виновен за този инцидент, който се е случил с нея. Аз не знам какво твърди бащата, но ще ви кажа факти. Детските градини, откакто са основани детските градини и детски ясли в община Свиленград, тази градина е над 50 години, до сега не сме имали такъв случай. Имаме над 800 деца, които обслужват детските градини и яслите. Вие, общината, направихте ли собствена проверка? Предполагам, че вътре има камери в самата детска градина. Всички детски градини имат камери, беше разпоредена проверка. Направи се проверка заедно с РУ. Имало ли е насилие над детето на този човек? Проверката не е установила насилие на детето на този човек. И при което явно не мога да обясня какво е довело тази агресия към директора, към учителите. Има ли политически елемент в това отношение между бащата и директорката? Той казва, че тя е общинска съветничка и за това се прикрива. Тя е била служител на детска градина вече над 20 години. Не виждам какъв е... Благодаря ви. Стефка Стоянова, наблюдаващ прокурор в районна прокуратура Хасково. Има образувано досъдебно производство. Здравейте, кажете ни какъв е резултатът от разследването към този момент? По образуваното досъдебно производство районна прокуратура Хасково привлече като обвиняем 43 годишен мъж за причинена средна телесна повреда на длъжностно лице при и по повод изпълнение на службата му. Деянието е извършено на 15 ноември в град Свиленград, в детска градина. И средната телесна повреда представлява фрактура на лявата зубедрена става. За това престъпление се предвижда лишаване от свобода от 2 до 10 години. Само да ви питам, прокуратурата разследвате ли и насилие евентуално на дете в тази детска градина? С конкретни данни не мога да ви запозная, но има ли информация, че по сигнал на бащата... Има ли разследване? По сигнал на бащата незабавно е разпоредено в районна прокуратура Хасково провеждане на проверка, която се извършва в районно управление Свиленград по сигнала за причинени телесни увреждания на детето в детската градина. И благодаря ви. Разбрах ви много добре. Както разбирате, бащата на детето вече е обвинен за причиняване на средна телесна повреда. Мария, благодаря ти. Чухме различните страни по казуса. Чухме и бащата, който отрича да извърши това деяние. Въпреки всичко, прокуратурата, както разбрахме, образува досъдебно производство. А сега в нашия ефир по телефона включваме и потърпевшата Дора Чанкова Хърсева, директор на тази детска градина. Здравейте, госпожо Хърсева. Първо, в какво здравословно състояние ви откриваме? Успяхте ли да се възстановите след нанесената травма? Здравейте. Днес очаквам да ме изпишат, но възстановяването ще бъде бавно и продължително, защото това е сериозен проблем. Къде бяхте настанена? В болница Пирогов ли сте все още? Да, в Пирогов съм. Днес очаквам да ми изпишат. Доколкото знам, е имало операция. Разкажете ни всъщност какви бяха нараняванията ви? След като бях повалена на земята от бащата на детето, изпитах силна болка. Успях да се изправя. Обадихме се на телефон 112. Извикахме линейка и след снимката, която ми направиха, се установи диагнозата, поискахме и второ мнение и спешно трябваше да замина за операция. Операцията мина успешно, но искам да кажа, че освен всичките тези физически наранявания и физически тормозства, които отправи лицето към екипа на детската градина, това е един психически тормоз. И искам да кажа, че съм твърдо против насилието във всичките му измерения, във всичките му форми.
и апелирам за едно изключително нетолерантно отношение към насилието. Кажете ми обаче пред историята на тези събития. Предизвикахте ли с нещо бащата? Отделихте ли му време? Доколкото знаем, той е подал сигнал и към прокуратурата преди това за насилие спрямо неговото дете. Такова насилие спрямо неговото дете не е извършено. Вие направихте ли проверка, за да го казвате така категорично? Да, точно така. Да, направих проверка. В групата имаше проверка и от РУ, от общината, от закрилата на детето, мултидисциплинарен екип имаше по случая. Направихме абсолютно всичко, за да разберем каква е истината. Добре, аз ви благодаря. Бързо възстановяване. Продължаваме да следим този казус в тази сутрин и в BTV новините.